когато с нещо не съм съгласен, обсъждам с режисьора, опитвам се да вляза в неговата логика и ако не успея, тогава вече има някакво съпротивление, тогава говоря директно с него, моля го да пробваме това. Но обикновено така да е, моята интуиция ме води винаги правилно или ме е водила до сега. Аз нямам кой знае колко голям опит, нали, в театъра. И сега, слава Богу, всичко е вървяло много добре.